Дачия залага на прагматизма и се концентрира изцяло върху сърцевината на автомобила. Това съвсем не означава, че скоро пътуването с Дачия задължително ще бъде свързано с лишения. Доказва го студия, представена ексклузивно на Autobild България в самолетен хангар, близо до основното летище на френската столица Париж. По време на презентацията, шефът на компанията Денис Лево на няколко пъти набляга на отличното съотношение между цена и качество, вероятно не само защото за Autobild то винаги е било един от съществените критерии при оценката на автомобили. Бъдещата стратегия на тотално обновеното след намесата на Рено производство в Румъния се концентрира върху есенцията на съвременната мобилност, но с повече стил, а защо не и секс-апил. Как би могло да изглежда това, видяхме след дръпването на покривалото, под което за огромна изненада се появи студия на Буги, наречена философски манифесто концепт. Ограничен до най-необходимото, двуместният автомобил е обут с груби гуми, които не се нуждаят дори от напомпване или проверка на налягането. Врати, прозорци, стъкла, дори предното, определено няма да откриете. Багажът си прикрепяте с колани зад купето или директно върху покрива на бъгито. Липсата на класически багажник и неговия капак освобождават място и съкращават разходи. Икономията може да бъде дори още по-икономична. Вместо два предни фара, манифесто концепт е оборудван само с един. За сметка на това, той лесно може да бъде свален, за да го ползвате и като фенерче. Най-късно тук би трябвало да ни светне лампата, че в Дачия въобще нямат намерение за серийно производство. Идеята им е по-скоро да ни покажат на какво е способна марката. С други думи, очаквайте неочакваното. Но обединяваща винаги ще бъде практичността. Автомобили без заигравки и на честни цени. Както споделя ръководителят на Дачия, Дево, марката има амбицията да се противопостави на надигащата се вредна тенденция личният автомобил да се превърне в скъпа луксозна придобивка. Естествено, Дачия няма да ни предлага коли без врати или без покрив, въпреки бясно увеличаващите се цени на почти всичко около нас. Освен цялостната философия на студията, някои конкретни елементи на манифесто концепт определено ще бъдат включени в бъдещи модели на марката. Така, например, интелигентната система за закрепяне, наречена U-Clip, или Starkle, нов изкуствен материал, приличащ на гума и с 20% съдържание на рециклирана пластмаса. Забавно, че французите са заимствали името от немската дума Stark, която в превод на български означава силен. И двете иновации твърде вероятно ще открием отново още през 2024 година в новия Duster. Или пък в очаквания през 2025 флагман на марката Bigster, SUV от среден клас, който още през 2021 година имаше вид на готова за серийно производство студия. Именно този широк кросовър, който също видяхме тези дни в Париж, издава намеренията на румънската дъщерна компания на Рено в бъдеще да се включи и в по-високите сегменти. Доста внимателно огледахме изложеният модел Bigster и просто не може да си представим как французите ще ни го продават за малко пари. Все пак управителят на Дачия Лево обещава цени, които ще бъдат доста под тези на конкуренцията. Това важи също и за обновеното портфолио на марката – Logan, Sandero, Jogger и Duster, които от сега нататък ще виждаме с нова визуално апгрейдната предница с характерни бели акценти по предната решетка. Едновременно с това в бъдеще марката ще обръща повече внимание на лайфстайла. Новите модели на Дачия ще се фокусират повече върху аутдор активностите на клиентите. Свободното време на феновете на Дачия ще стане по-приятно, шарено и комфортно. Този нежен завой в страни от изцяло прагматичната насоченост се проявява също и в новата визия на фирмената идентичност. На мястото на досегашното лого, оприличавано от зевзеци като отварачка за бира, сега идва нов фирмен знак, напомнящ на кръст, образуван от стилизираните букви D и C.
върху предната решетка. Самият графичен надпис Dacia е по-насечен и много по-модерен. В дилърствата на марката скоро ще се види нов дизайн с геометрично изчистени форми, пастелни тонове и много рециклирани материали. Концентрацията върху основното ще важи и в шоурумите, с което да се спестят високи разходи на търговците при ребрандирането. Рецептата на Dacia срещу всеобщото повишаване на цените при автомобилите и горивата е фокусирането върху пестеливи задвижвания. При това агрегатите на газ ще продължават да играят важна роля, макар в немалко държави като България цените му също значително да са се покачили. Модерната напоследък глобално електрификация не беше специално засегната по време на презентацията в Париж, но въпреки това скоро ще я видим. В началото на идната година популярният Ван кросовър Джогър ще получи хибридно задвижване, а изцяло електрическият SUV Spring вероятно ще получи нов апгрейд. Auto Build. Само ние казваме цялата истина.